Здравейте, започва коментарното студио на военния телевизионен канал. Утре е 9 юни. На този ден, през 1923 година, е извършен преврат срещу правителството на Александър Стамболийски. Няколко дни по-късно министър-председателят и лидер на БЗНС е убит по особено жесток начин. Стамболийският политик с подчертана европейска ориентация познава живота и степента на развитие на европейските държави, тъй като преди да започне да се занимава с политика е студент в германските градове Мюнхен и Хале. Обстоятелствата, при които се намира България след Първата световна война, го принуждават да подпише Ньойския договор, включващ крайно неприемливи за страната условия. Веднага след това счупва писалката, с която е положил подписа. За Стамболийски като политик и държавник, както и за неговото убийство, ще разговаряме тази вечер с Цветанка Андреева, главен редактор на вестник Земеделско знаме. Добре дошли. Нека да започнем с един такъв въпрос, госпожо Андреева. Каква точно според вас е ролята на Стамболийски в историята? Ако ми позволите, два белега бих привела тук като доводи за неговата сила и белег следа, която става в историята. Единият е косвен. Знаете ли какво прави впечатление? Когато погледнете конспекта по българска история в Софийския университет за кандидатстване, ще видите едни 20 въпроса от времето на Хан Аспарух до 20 век. И там един от тези 20 въпроса е за управлението на Стамболийски и БЗНС. Това е много силен косвен знак, че Стамболийски остава много силна следа, смислена следа в българската не само политическа история, но и национална памет. Втория, разбира се, това е политическата линия, политическия кливич, както обичаме да казваме ние политолозите, би го нарекла линия. Да, на мен ми е познато това понятие. Но все пак нека за зрителите да отбележим, че това е понятие, което отразява разцепленията в обществото. Да, една социална база, която 116 години чертае една идеология. Това е най-старата политическа организация в България, като изключиме БКП, която е БСП, нали? Но дори за рамките на политическата история на Европа, организацията на Стамболийски БЗНС е стара политическа партия, която съществува и днес. Съюз бих се коригирала сама. Така че това са двата белега. Той е идеолог и създател на организация, която минава вече Като дадохте пример с конспекта, кандидат-студентския конспект по история, аз все пак бих искал да ви питам, по някакъв начин смятате ли, че историческата наука е в дълг към него? Има ли нещо, което не знаем за Стамболийски? Или което не сме осмислили, може би, по-скоро? По-скоро втората част на въпроса ви, според мен, е правилното твърдение. За Стамболийски изключително много се говори. Аз приемам дори факта, че той е спорна личност. Историците дават своите интерпретации на неговото управление, на неговия смисъл и поява, как се е появил, как е седял в управлението. Но колкото е лесно да говори за Стамболийски, всъщност е и толкова трудно. Защото ако мислим в категориите на политически анализ за Стамболийски, ние сме му длъжници. Длъжници сме на поколението съвременното да обясним, че всъщност той е един от най-видните български реформатори, провежда редица реформи, може би после в разговора ще разкажем по-подробно. Той и самото време го предполага. Времето, разбира се, Времето след Втората световна война е изключително тежко за той заварва една много тежка и национална катастрофа. Нали? Точно така. Той заварва национална катастрофа, икономическа немощ, обществото в социален смисъл е много пренапрегнато. То е обострено. Старите, в кавички, партии не са легитимни да поемат управлението. И в този момент идва Стамболийски със своята идеология, която, между другото, той пише в затвора. Неговите принципи, аз съм далеч от мисълта, че днес ще ги рецитирам всичките тук, но неговите принципи са писани в затвора. Неговата идеология е много социално чувствителна. Затова той успява да спечели много бързо обществено мнение и подкрепа и става легитимният лидер, който отива и без да унижи държавата, подписва Ньойския договор, в случая в който той чупи химикалката. Да, това е доста показателен знак, доста показателен символ. Говориш според мен, че това е една безизходица, всъщност, в която страната е поставена от предишните си лидери. Абсолютно. Страната е във външно-политическа изолация. Той е човека, който успява да превъзмогне отношението към България. Знаете, организира тази 100-дневна обиколка из Европа. Той е човека, който установява контактите с Ататюрк. Той е човека, който за миг не се свени да отиде и да потърси контакт, връзка с всички
всичките балкански съседи. Той е първия европейски политик, който говори за европейски щати в България. Да, старае се да поддържа и добри контакти с Франция. И така има особена заслуга, вие казахте за Балканите, но що се отнася до Сърбо-хърватско-словенското княжество или Югославската държава, по това време ние почти нямаме проблеми с тях. Нещо, което не се е случвало така за дълго време в историята ни преди това. Да, всъщност това го прави много уникален като външна политика, така която постепенно заговорихме и за неговите реформи. Така се случи, че започнахме в външната политика. Да, знаете ли, взимам повод от началото на разговора, когато говорихме с какво той е значим и с какво остава. Ако революционерите в българската памет от типа на Ботев и Левски остават с това, че променят нагласи на обществото, то реформаторите остават в историята с промените, които са направени. Всъщност Стамболийски започва много амбициозни реформи. Знаете, започва данъчна реформа, икономическа, чисто търговска, административна, може би първата по значимост за БЗНС, това е аграрната реформа, която той прави. Включително прави реформа в избирателното право. Жените получават право да гласуват при Стамболийски в България. Има там едно условие, става въпрос за вдовиците, мисля, но така или иначе избирателното право е това е качествено нов момент в избирателното ни законодателство. И нещо друго, което ще бъде изключително интересно, може би да споменем неговата визия за съдебната реформа тогава. Знаете ли колко е актуална, когато видите този 8-ми принцип, да речем, при Стамболийски, който казва, че правораздаването трябва да е лесно достъпно и общо достъпно. Всъщност той прави тази знакова реформа. Той прави правораздаването, съда ефтин, достъпен за всеки човек и с това провежда една реформа. Очевидно говорим за държавник с изключително широк мащаб за времето си, пък и не само за времето си, но всъщност можем ли да кажем, че на практика става дума за възстановяване на българската държавност след Първата световна война? Да, всъщност мисля, че точно за това става въпрос. Създава се на ново тази държава, която е разрушена от цялата трагедия, която сполита България след Първата световна война. Той успява да вкара държавата в коловозите. От една страна във външната политика, от друга вътрешно успява да успокои нагласите в обществото. Той провежда избори, съвсем демократично идва на власт. Всъщност, може би няма да излишно да отбележим, че от 1919 до 1923 година, периода, в който той е министър-председател, се явява на избори няколко пъти. 2 или 3 пъти, нали? Не бъркам. Да, дори... И интересното е, че във всеки един следващ път има покачване на резултата. Да, и това е най-големия белег, че той е успешен политик, защото явявайки се на избори и печелиш подкрепата, всъщност затвърждаваш волята, че можеш да бъдеш реформатор. Това е особената му сила. Той има волята, не само визията какви реформи трябва да направи. Той има и политическата воля да ги осъществи и носи тази убеденост, че е прав. Защото, съгласете се, успешният властник трябва да вярва в това, което прави и оттам да търси подкрепа. Критиците му казват, че се приспалва властта, с тази изборни победи, които той бележи, че всъщност се успокоява. Аз мисля, че не е точно така, просто не е робувал на излишни страхове. Чел съм изследвания на историци, пък и на други експерти, които разглеждат това убийство като най-жестокото в новата ни история, в след освобожденската ни история. Аз съм склонен да приема, че е така и затова бих искал да ви попитам какво налага чак такава крайна жестокост според вас? Вижте, цялото му управление, тези реформи, които провеждат, те му навличат гнева на почти целия политически спектър. Всъщност в един момент той воюва от монарха до комунистите. Така че врагове е имал в това отношение. Какво привлича гнева на толкова жестоко убийство? То е брутално, то е жестоко, знаете. Той е бил съсечен, толкова пъти е бил намушкан с нож, бил е язден, унижаван, смъртта продължава. Откровени гаври става въпрос. Откровени гаври, това е фрапиращо. То дори е така, неприятно е дори да се разказва.
Но представете си колко върху себе си фиксира, нали, чисто човешка злоба, освен политическа. По това време да има така малко и фолклорно, това е самата истина. Хемингуей, знаете, че е бил кореспондент на вестник в България и той всъщност много харесва Стамболийски и пише след неговата... Това беше важно да го кажете, защото съм сигурен, че за малко зрители е известно. Да, това е интересен факт и той е дописник за вестник в Щатите и пише, че Стамболийски пада жертва на онази олигархична клика, корумпираната. И не мога точно сега да го цитирам, но това е така, неговата емоционална реакция. Знаете ли, това, че бива съсечен министър-председателя, трупа е едната част от трагедията за България. Голямата трагедия е, че бива съсечена демокрацията, институциите, те спират да функционират и това показва, че демокрацията може да бъде смазана с физическа агресия и сила. Така че края, физическото ликвидиране на Стамболийски бележи пък началото на една тъмна част от историята на България. Сега сещам се за началото на разговора, когато вие използвахте понятието кливич. Можем ли да кажем, че към ония момент така, обществото ни има две основни крила, разделено е основно на две. От едната страна това е демокрацията в лицето на Стамболийски и неговите последователи, а от другата страна са неговите опоненти. Да, общо взето това е един от начините да очертаем схемата, в която той разполага цялото си политическо поведение и концепцията как да стабилизира. Може би тук е важно да отбележим, че първото му правителство е коалиционно, нали така? Да. Но той управлява няколко месеца това първо правителство. БЗНС, всъщност той не е създателя на БЗНС, нали? Той е идеолога, този, който изковава идеологията, принципите. Знаете, между другото, че той създава и така принципа мир, хляб, свобода и народовластие. Отново в литературата съм срещал така тезата, че той е личността, която превръща БЗНС от словна организация в политическа партия. Това е точно така, защото виждате ли, винаги БЗНС е свързан с аграризма. Да. Това е до някъде много изкуствено така натрапен образ на БЗНС. Не случайно изброих всички тези реформи. Точно така, за тези реформи, външни и вътрешни. Ако щете за вътрешните реформи, защото аграрната реформа, тя е част от онази голяма социална промяна, която Стамболийски прави. И тук може би е момента да се каже, че неговата идеология се базира точно на идеята за свещената частна собственост, която дава достоинството на човека, правото му да се труди. И ако някои после комунистите, знаете, в течение на времето се мъчат да черпат от неговата легитимност, тъй като те нямат собствен кливич в България, нали, представят го като селския вожд, не. Той е всъщност бранител на най-консервативната ценност. Знаете, това е земята. Земята е най-ценната, така че когато се говори за ляво-дясно, не случайно Стамболийски може да бъде поставен и като реформатор по-вляво, но и като бранител на традиционни ценности и морал. Тоест казвате, че той има своето място в българския консерватизъм. Категорично с защитата си на тази собственост. Така, разговорът ни постепенно върви към своя край. Не мога да не ви попитам обаче, че въпреки това, което се случва като преврат, като убийство, можем ли да кажем, че основите за възстановяването на българската държавност след Първата световна война са поставени и всъщност и тези опоненти на Стамболийски, които идват след него, по някакъв начин се ползват от вече направеното? Точно така, вие за пореден път, нали, отговора се съдържа и във въпроса ви като теза. Това, което прави той за 3 години е важно само по себе си, но това, което остава като наследство, като легитимност на собствената си организация, пък и на българските демократи, според мен е истинската сила. Защото не случайно след 116 години БЗНС отново ще чества неговата памет на Янини грамади. Тази събота в 11:30 това е традиционният политически събор на БЗНС. Който се случва ежегодишно. Знаете ли, той дава силата и легитимността по-късно на Никола Петков, на ГМ-то да се съпротивляват срещу фашистка Германия, обвързването на България с фашизма. По-късно дава пък легитимност на антикомунистическата съпротива. Много хора, Никола Петковисти, знаете, хиляди влизат в затворите, дават животите си, носейки идеологията на Александър Стамболийски и Никола Петков. Да, нека да приключим с това. Като посещавате тези събори, за които стана въпрос, какви хора срещате там? Какви хора идват там? С какви хора имате възможност да общувате на Янини грамади?
Вижте, преди всичко това са хора, които са от такова потекло. Всъщност България, ако ви е правило впечатление, почти всяко второ семейство е свързано с БЗНС. Така че там се събират много подобни привърженици. Хора свързани родово, хора помнещи тази част от историята. Тази година ще съберем обаче по-широк така кръг демократи сме поканили, защото знаете, че ако идеологията му е жива, то сега има доказателство, че БЗНС участва реално и във властта. Тя си има своя представител, който между другото не изневерява. Напротив, той изследва точно тези принципи и ориентация, които Стамболийски задава преди 116 години. Говоря за министър Ненчев. Министър на отбраната Николай Ненчев. Мисля, че по този начин можем да приключим нашия разговор, освен ако нямате някакви финални думи. Всъщност това аз ви благодаря за възможността да погледнем Стамболийски от тази гледна точка. Аз също ви благодаря, че приехте поканата ни. Беше ми приятно да разговарям с вас и хубава вечер ви желая. Мерси. Уважаеми зрители, сега предстои